Сърцето ми препуска като сърничка с моята паричка. Паричка. Всеки, който ме познава, знае, сърцето ми препуска, когато се качвам по стълбите, преди да изляза на сцената на живота ми. Не искам да се нареждам аз с никого, нито да се хейтя аз с никого. Аз съм добра душа с ангелски крила. Не искам да имам пререкания с хората, за да бъда най-големия на този свят. Просто уважение към моята работа стига ми. Вашето уважение е моето най-голямо удовлетворение. Сърцето ми препуска като сърничка с моята паричка. Паричка. Когато се кача на сцената, в главата ми си представям тълпата как крещи и вика името ми в очакване на изпълнението ми. За да събера толкова пари, че да мога да помагам на бедните и разбити души. Този труден живот да има на кого да се опрат, да бъда тяхната надежда в живота, че могат и те да се изправят и да продължат спокойно да живеят. Това е посланието ми към по-заможните. Помагайте, защото колелото се върти. Днес ще бъдат долу, а утре може да си ти. За това помагайте си взаимно ви. Сърцето ми препуска като сърничка с моята паричка. Паричка.